Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 Online Sniper vs Super. Този LTS е някакъв нов, не знам как беше в топ местата. Добре, мене ме пусна в отбора стрима, направо супер. Няма хора, защото... Първо, времето в което снимам този клип е някакво много странно. В момента нямам идея колко е часа. Плюс че никой не знае, че в момента може би играе GTA. И така, леле мале, с това ли ще се... Стриме бе, what the fuck, добре. Бъгава работа. Но, все пак. Само на мен не ми дава, добре, даде ми. Единият да фокусира едната страна, другия другата и easy win. Това ще бъде easy win. Хазарта няма нужда да ни помага. Ау! За колко малко го бях оцелил. Е, мео! Хазарте! Хазарте! Не! За да викам, много важен за наш човек. Господин Хазарт. Минус един съп. Пуснете сълза за Хазарта. Ако те бях убил така. Come on, bro! Аре, брат. Аз не виждам бялата си точка, фак. Ето много мразя. Бум. Бум, бич! О, oh, yeah. Да започваме втори рунд. Сега се сетих, че даже не съм си къпал. Ха. Исус. Скъпам в 1 часа през нощта, бати ужаса. Така. Давайте. Давай, крадец! Имаме... И стаци, къде е, брат? Оу май гад, браво. I'm coming home. Е, той се качи горе. Брат, то това... what? Крадеца? Крадец! Оу май гад. Загубихме много важен човек за нас. Оу, брат, тия се качиха в колата. Сериозно ли? Jump down. Брат, той е българин бе май. А, не се знае. Играта ми се минимизира. Защо? Аба, аз съм имал много пари бе. I have millions. Така, дай сега да се качиме горе да вземе пистолетите и направо да ги... Да им прекратяваме кариерата. Бати факарите, губите ще пукат. Брат, нали знаеш, че така не мога да ме убиеш? Ако искам, няма да дам никога да ме убиеш. О-о-о-о-о-о-о-о. Ще ми гръмнат колата, ще ги факам. С тази спукана гума, колко ли ще скоча, брат? Просто, колко ли ще скоча? Недостатъчно. Аса, кажи, аз прецаках ли вашата кожичка? Прецаках ли ви аз, а? Не, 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 не. Да, да, това е нечесно. Don't shoot me, bitch! Ще играме на картинг. А така, Хазарте, браво! Гумата! Имаме 2 минути. 2 минути на котка и мишка ли ще си играме, брат? Просто як... Та фак, бе. Гумите ми. Гумите ми си заминаха те. Брат, няма да скоча. Това е за тебе, за тебе и тебе, за всички. Не успях.
О, човека с пистолета, fuck you, е! Добре, ние си имаме снайпери! Ебате якото! Пъпка на врата ми! Пъпка на врата ми! Ланец, ланец за врата ми! What the fuck? Това е та пъпка на врата ми, бе, брат. Защо само мога тирал някакъв от тирал? Добре, се тавам. Включваме птичи поглед. Орловото око и крадеца го приключи това, брат. MLG! Не, днес. Бум. Защо ме опрезарежда, бе? Брат, в ръката да те цепна. Нямам повече зум, иначе ще разумна и направо... Е, тука подвеждата да го цепна. Момент, че не съм се раздвижил. Е, сега като... Оу, оф да радар. Ай, брат, ти сериозно, трима на един сме и ти си изключваш радара. Сериозно ще постигнеш нещо. Кво? Сега ще забегадаш оттам. Вау, гениално! Къде ще като... То спи, че мигрира ли? Той е бил професионалист, бе. Кво? Как така не умря? Фу! Човек прав глават! Омага! Аз ще почна като хазарта, брат. Къде си, бе, чичка? Чичка тревичка. Ей, хазарте, само не ми се бутай. Само не ми се бутай. Мислих, че си мъж достоинство, брат, ама... Да го убивам ли? Е, иска ми само... Не мога. Последен куршум. Ехе, не днес. Фак. Ала, аз съм имал още зум. Браво на мене. Времето изтече, принципно той ако не ни убие, той ще загуби. Чето предния рун така стана. Хазате, спри да ме мокриш, бе! Човек, това не е баня тука да пълниш. Рект. Хора, хазарта няма отърпение за този клип. Баси, якия човек! И аз съм пак с това на врата. Абе, монстра, а това не е монстра, къде са? Кръса ми прича някакъв престъпник. Той си крадец, де. Така че... Айде, оцели ме. А, този път са с снайпери. Е, аз не скочих достатъчно. Уху! Много обичаме така. Крадец пак ли, брат? Стига, бе! Защо умираш винаги? Крадец е прокалнат да умира. Тука малко Need for Speed Style. Ах, сърби! Това е най-гарното място, където някога мога да ви сърби. Хазарте. Лас! Е, това ако не му откъсна главата! Кво? То пич от сега! Се той е удар! Пас, издрата глава, човек! Просто нямам думи. Той има най-здравата глава на света. Fuck you, бе! Кво става? Абе, брат. Са, ако на мен така ми думнеш главата, брат. Стига са, брат. Ако така ми думнеш главата, пич. Казвам ти, после ще ти думна нещо друго аз на тебе. Аз му откъсна главата, това наша седи и не мърда. Аз си терминатора. Кой първи ще излезе? Пича, не знаеш и... И та кола няма да те спаси от неизбежното. Уууу, за малко. Пирания? Аз съм акула, съжалявам. Мисля, че акулата... Ай, фак ю, е! К-
Кой ме бутна? Хазарте! Ще убия брат! Трябва да спечелиме този минут, ако искаме да спечелиме. Не, че другия няма да го спечелим и ще спечелиме, но... Искам да се подпиша победата още сега. И... Да ходя да почивам. Не сериозно, хора, просто... Нямам време и затова бързам в момента. Предния рунд даже изобщо не знам дали го спечелихме или не, аз бях минимизирал играта. Уу! Този пич иска да ми щупи прозореца ли бе? Ах, прелетях го! Майко, то си натиснал! Това да пише и се... Е, крадец! Брат! Опа! Давай, давай, обръщай! Потегляй! Ох! Дропчето ми! Фак! Не е в ръката, бе! Време е за the final round. Така! Дали ще успеем да спечелим, въпреки че играеме тима на двама и имаме численно превъзходство. Се стигна до решаващ седми рунд, който е малко кофти. Защото мислихме, че победата ще бъде много лесна, защото те са двама да фак, ама явно не е чак толкова лесно. Не! Време не. Време не. Не е време за ебавки. Не е време за ебавки, защото гледай какво става. Ух, добре, къде събрал, че го уби, защото аз го изпустах. И остана единствено, ето Киндюша. Туре, бе, как става тази работа? Аз ти направих скайпа да отпочиваш, ти е бъгнал и... ужас. Така. Is busy. Та хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесате го, оставете ми коментар и се борите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!